Как работи Fluid Fume? Днес имаме една петица, доста тежко ръждясала, с много дебела многослойна ръжда. Брали сме да работиме с Fluid Fume, защото то е тежката артилерия в антикорозионната защита, с най-добро проникване дълбоко, инхибитор на ръждата. Много мощен инхибитор, много добре прониква в нея и я спира. Спира я химически. Пречи, не позволява да протече електрохимичния процес между анод и катод. Тоест, желязото се пасивира, става пасивно и не желае да влиза в химична реакция, което е на едно много високо ниво в антикорозионната защита и е в пъти по-добро от всичко останало, като грундове, шагрени. Те просто не могат по никакъв начин да бъдат на това ниво. Тук става дума за химическо блокиране на ръждата, много качествено, и по този начин този автомобил спокойно може да изкара още 10 години без никакъв проблем. Сега, как се действа? Основно имаме почистване на ръждата. Ръждата може да я чистиме по много начини. Единият вариант е с чипинг машина, тук вече сме го направили. Чипинг машината сваля едрата ръжда. Каква е нашата цел? Тук въпросът не е да стигнем до гол метал, до чист метал и да свалиме от него. Идеята е да бъдем колкото може по-щадящи към метала, защото той без това вече е доста изтънял. Така, нашата задача е да свалиме едрата ръжда. Ето тези люспи, които са... Ето тези люспи трябва да бъдат свалени. Остатъците от боя трябва да бъдат свалени, за да може Fluid Fume да проникне в метала, в ръждата, да мине през нея, да стигне до метала, да изгони от метала влагата и да може да консервира химически материала. Така, сега, какво се случва? Когато Fluid Fume започне да прониква, дори да не сме свалили ръждата, примерно, ето тук, ако нанесеме Fluid Fume, какво ще стане? Той ще си влезе в ръждата, ще мине под нея капилярно прониква и пак ще спре работата на ръждата. Ще блокира процеса електрохимично. Малката подробност е, че когато се случи всичко това, ще се получи едно отпускане на ръждата. Тя става слаба и пада. Тоест, ако имаме слоеве ръжда, които сме намокрили с Fluid Fume, те просто няма да бъдат стабилни. Което принципно не е някакъв голям проблем, но просто ще трябва след месец-два да